Да го вързаме сега не. Ела да ни дойде да го. Какво става? Тура право. Това е и тя вързаш. Ако искаш, тя вързаш. Ако искаш, така ще ти изкараме.
каже много работа. Зашо, дай пруд, нека апро, може гладната. Слушай сега, но сега много още отдавила, може отдавила. На вуи помогните, е много да ви си вие кога. А, грабито, сега са моначе, сега са виноро. Да, туриме тука. Там, готово, нечката нека е там. Бръзе, бръзе. Тука тя е върда за тука. Нека да гадам. Не, тук, добре, така, няма проблем. Обаче, като е вързана, ако дадете със се количка, тук ще те отнеси количка. Отнесе, отнеси количка. Ние сте да останем, това нека отнеси всичко. Слушайте, ние сте ли я останали, ние останали. Ясно е грех за те, за мен не. За мен? За тебе не. Повесиха всичко е телев. Телев? За мен е здрав кокал. Я за нея здрав кокал. Я сте отбрък. Отбрък. Тога плаве, тая шо е дебе, облиско ли? Поръзна тола да служи. Само мекчина, само мекчина ще тук. Е, малко дебе, само мекчина. Как и донеси ми мекчина, бе? Само мекчина. Опискава едно. Ако може. Ако там ще ги има лепи. Лубава мача. Се любиш с младите девойки, на него ли ще покади? Ааа! Не беше така, ама, айде! Прай път така беше, не? Кратицата бяха друго! Това си беше по-обяло! Лирите, лирите, че да бъдете на баре, той взема да бъде десни така! Уплаши! Сега си ще се дадам! Леко, бре! Леко, бре! Леко, бре! Леко, бре! Леко, бре! Леко, бре! Как не е яка? 40 семейства са бобите жили в ресторани. Она ги издави. Всичко е на мата, толкова да ги издърга място. Тъй мелек и удави, бе. Туда, вич, не ха проблем, като удави като нищо. Тенка! Ирите, Ричо! Ирин! А да бъдем мечка да ви симка. Он иска мене ме симка, да искам ти да напориш. Не, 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 не. Айде, симка! Ата ка! Ха-ха-ха! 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 Ха-ха-ха